Здравейте, колеги, село Бръшляница, Плевенско. Дата 5 февруари, около 3 часа. Понапече така. Днес обработих кошерите си от Асепт по познатата рецепта. Няколко пъти изключва телефона и ще видим какво ще направи сега. Тук съм ги минал преди 10 минути. Това е работата. Няма петна по рамките, всичко е окей. Едва днес се влетяха, то се лечи по снега. Няма петна. На нито един от кошерите няма изпражнение. Сиропа ги поразпусна. Допълнително загрях сиропа до 37-8 градуса и отворих горните входове да може да се провокират пчелите да излязат със сигурност. Това е тук. Ползваме този начин на работа до облитане с обърната пита. В много добро състояние с семействата. Всички са живи, два не ми харесат на 3-4 пити, но ще ги излекуваме, като ги ликвидираме напросто. Това е горен вход отворен. Масово се облитат. Поне при мен на този етап няма място за притеснение. Дарата има подмор по една вешепи, но не е болка за умиране. Това е работата тук. Преди 10 минути е даден йод Асепта. Много добро състояние с всички семейства. И така, продължаваме нататък. Спирам, много яко хапах. Всичко добро и успех!